Становището, което изготвихме в института е, че розовото масло е основният и най-ценен продукт, който се получава от цветовете на маслодайната роза. И българското розово масло е сложен натурален продукт, който по синтетичен начин е невъзможно да се получи. То съдържа около 300 съставки, като основните са цитронелол, гераниол и фенилетанол. 1 кг розово масло се получава от 2-3 тона цвят, а при неблагоприятни години може и от 5 тона, като това количество розов цвят се получава от 10 декара розови насаждения. Защо е тази заплаха според хората, които са изготвили този регламент, че е химическа смес? Розовото масло се получава по най-природосъобразния, екологично приложим начин, чрез вода и водна пара. Така че няма никакви притеснения, не би трябвало да има никакви притеснения относно начина му на получаване. Химическият реагент, който се използва при получаването, е вода. Това е най-безопасния и най-природотехнология за получаване. А относно заплахи, искам да подчертая, че няма такива, а става въпрос просто за актуализиране на европейски регламенти, които са започнали да бъдат променени и обсъждани след 2020 година, но сега наближава вече крайния срок за тяхното обществено обсъждане и за това и се насочи вниманието към тях. Става въпрос за една нова класификация на химическите продукти, в които са попаднали и етеричните масла. В предишната класификация етеричните масла не са присъствали, а в сегашната предстои да бъдат включени. Това е директива, която тепърва ще бъде приемана и всички страни заинтересовани от нейното приемане могат да дадат възражения, което ще бъде направено и от нашата страна. Сътрудничество с всички останали страни засегнати от този регламент, защото не е само България. Заедно с Испания, Италия, Франция, Гърция, България ще даде възражение, подплатено от научно доказано становище, в което ще бъде заложено искането продуктите, химическите продукти да бъдат разграничени на синтетични и натурални. Това ще бъде направено с активното участие на нашия институт и с съдействието на държавните органи в лицето на Министерство на земеделието, Министерство на икономиката и Министерство на околната среда, тъй като двата регламента, които предстоят да бъдат променени, попадат в ресора на тези министерства. Така че няма никакви рискове и никакви, опасности от компрометиране качеството на розовото масло. А с какви сортове рози работите и мислите ли да нов сорт да изкарате? Сортовете рози, селекцията при розите не е лесна работа и тя е дългогодишен процес. През миналите години в Института по розата са били създадени както старите, така и по-новите сортове, известни в бранша, които се прилагат в насажденията вече, а не само традиционната популация номер 5. Това са 4 познати сорта: Искра, Свежен, Янина и Елейна. В института имаме потенциал и в програмата ни научната е залегнало селекционна работа при розите, така че надявам се в близките години да има и представяне на нови сортове. Или сорт. Поне един сорт. Да поговорим за приложението на розовото масло в козметичната индустрия и за ползите от него. Розовото масло
е твърде скъп продукт и се използва предимно и само във висшата парфюмерия. Това не го прави неприложим или нежелан в другите области, като козметика, аромотерапия, в бита. Но цената му е тази, която го прави приложимо основно в висшата парфюмерия. В същото време той има свойствата с богата фармакологична активност и може да се прилага. Има много изследвания, които доказват благотворното му въздействие, както върху кожата, върху тялото, върху функцията на различни органи в човешкото тяло. Така че може да бъде прилагано успешно, да, в козметиката и в други области, като разбира се отчита количеството, концентрацията, която се прилага. По-скоро в козметиката се използва розовата вода. Тя е по-практичният продукт, който има благотворно въздействие, познато в козметиката. Може да се използва както и с леко антимикробния си ефект, така и с почистващия, освежаващия ефект, подмладяващия кожата ефект. Това е по-широко разпространения продукт, но това не означава, че розовото масло не може да се използва, просто се прилага в изключително малки количества. Дали България все още държи първо място по производството на розово масло? По данни на статистиката все още държим първо място в производството. Конкурираме се с Турция. В Турция повече конкрет залагат повече на екстракционните продукти, повече конкрет се получава, но България и Турция се конкурират на пазара. Все още България държи първенството. Други държави също се намесват. Обаче не бихме могли да го отречем. Иран, Саудитска Арабия, Китай масово се опитват да развиват технологията за отглеждане и преработка на рози, така че има и други страни, които се опитват да се намесят на пазара, но все още нямат този шанс.